Докато някои чакат вятър на промяната и се надяват да задуха след парламентарните избори, други също тръпнат в очакване да задуха вятър, но в истинския смисъл на думата. Това са любителите на силни усещания, кайтсърфистите. За този екстремен спорт няма възрастови нито полови граници. Нужно е просто да си малко луд и кръвта ти да кипи. Мариан Йорданов е човека, който ще ви запознае с това усещане и от него ще разберете какви са тези хора, кайтсърфистите, и как те се забавляват, докато политиците се потят преди изборите. Ние сме една бандичка тук във Варна, може би около 20 на човека. Даже тази година станахме около 40. И са хора на различни места. Много зависи къде духа, от къде духа, каква посока духа. Фезерото е едно от местата, където се кара. Кранево е другото хубаво място, където се кара. Южния плаж. И това са около Варна местата. Другите места са Крапят, Бургас, петък се хващат с коли, събираме се. Гледат се прогнози какво духа, от каква посока духа и са хора на което място е подходящо. Гоним вятъра, няма как. Той бяга по някакъв път, ама го гоним. Вашия сезон. И зимата. И зимата. Не се спираме, да. Неопрени са. Зимата са с неопрени. Зимата по-скоро караме в езерото, защото в морето вълни, чудеси, мокрим са. В езерото по-гладко, по-спокойно. Емоцията е жестока. Просто няма как да се опише това усещане. Както и почти всеки екстремен спорт е така. Докато го пробва, човек не може да разбере какво усещане. Ми жени има, да, жени. И Варна има едно момиче, което почна от предната година да кара и вече така много добре. И не се дава. Просто трябва да се наспусък винаги. Защото е вятъра духа за 1-2 часа на ден и спира. И трябва да си готов тези 1-2 часа да ги хванеш. Винаги трябва с хърчилата под ръка и духни ли веднага на плажа, 2-3 часа караш, събираш и пак по работа. А освен от вятъра, какво друго зависи този спорт? Какво друго е нужно? Малко да е разсърен човек, да мисли като го кара това нещо, защото ще причука веднага. Защото ако рискува, просто е опасен спорт. Той е като заредено оръжие, нещо изтървеш, защото е толкова мощно нещо, че делата може да стане много голямо. Това нещо на брега като опъни и по каритет нещо ще дъри, ако има, ще разпор за секунди. Това е спорт, който изглежда, че е силов, ама в същото време се кара само с техника. Щом жените кара добре, техника общо дето. И време, време да можеш като духни вятър да си там, на линия. Инцидентите стават много. Предната година един приятел на Златна рибка в Бургас много лошо се причука. Поне моят съвет е на човек, който се учи, който иска да се занимава с тези неща, задължително с някакъв учител. Има такива момчета във Варна, които дават уроци. Сигурно се питате какво точно представлява този кайтсърф. На нас също ни беше любопитно. Кайтсърфинга, това нещо е едно голямо хвърчило като парапланер. Всъщност е закачен за това хвърчило. Това е сърф, обаче не се дърпаш с платно, ами се дърпаш с това хвърчило, което прилича на парапланер. Свободата там е, че в ръцете нямаш нищо. Хвърчилото ти е във въздуха, дъската е супер малка. Тя е 1,20-1,30 дълга дъската, което дава много голяма свобода на скокови, на трикове. Самия профил на хвърчилото се надува, за да може да стои твърдо. Прилича на дюшек, като го погледнеш така отстрани. Запалихте ли се вече? И със сигурност ви се иска да разберете какви средства ще са ви необходими за това вдигащо адреналина удоволствие. Значи ново, ако се комплектова човек с ново парчило и нова дъска, за около 2000 лева ще се въоръжи. С нови неща. С старите 1000 лева. Костюма е отделно. Не е задължен. Може и пока сега. За финал ще използваме думите на Мариан, защото за това усещане може да говори добре само човек, който се е борил с вятъра. Просто спортът е невероятно красив. Хубавото, че те всички фигури трикове могат да се правят на брега, нали на 5-10 метра от брега, което е за човек без някакви съоръжения, като бинокли и тем подобни сори, може да наблюдава и да страшно да му харесва. Много е красиво, много е красиво, дано така да живни като спорт.